И хубавото и лошото в нашия живот и в живота на роднините ни, близките ни. И наистина от нас зависи, когато ние сме изпълнени с любов. И Павел го каза, и всички го знаете, и тук на този прекрасен фестивал. Всичко към това е насочено да изпитваме любов към себе си и към всяко живо същество. Без значение, познаваме ли го, не го ли познаваме. Роднини, приятели, колеги. И когато един човек е щастлив, той прави поне още 100 човека щастливи. Така че нека с хубавото да заразяваме Панагюрище, България, целият свят. Амин.